Здравейте! За кандидат-купувачите, които търсят да закупят перфектен етаж от къща, саниран, газифициран, в град Кюстендил, с масивен гараж, стопанска постройка, таван и мазе към него, в изключително приятен за живеене район на Младежкия център, останете да ви представя офертата. Етажът е на две нива, реално втори жилищен и трети жилищен етаж. Има на първото ниво вградена кухня, баня с тоалетна, спалня, гардеробна. Има направена изолация, двоен гипсокартон и двойна вата. Саниране етажът. Блиндирана входна врата, всички врати са сменени, нова ПВЦ дограма, нови рулетни штори на второто ниво, ламинати, теракоти навсякъде висококачествени. На второто ниво има детска, голяма баня с тоалетна, голяма спалня. Гардеробни има две, малка гардеробна, голяма гардеробна. Етажът е изцяло газифициран с терморегулатори в всяко помещение, с подово отопление навсякъде, включително и баните с тоалетните. Изцяло нова инсталация, ВИК инсталация. С панорамни тераси от всяко едно помещение. С красива гледка. Етажът е саниран отвън. Масивен гараж. За тези, за които представлява интерес офертата и искат детайлна информация и записване на час за оглед на място, оставям телефон за връзка с мен, Наталия Господинова от Агенция за недвижими имоти Евзирус, град Кюстендил. Поздрави, приятен, ползотворен ден за всички и до скоро!